Няма да ви лъжа. Буйките са тъпи. Много тъпи. Не разбирате ли? Огояват ли са да ни изядат? Я, зърно! Чао, Реджи! Отнаградение с Оскар, продуцент на Шрек. Идваме в тази ферма за моята любима президентска традиция. Помилването на пуйките. И от режисьора на Хортън. Не се бой, ти си спасен. Вече съм изморена. Това е новият ти дом! Пица! Да! Има ли нещо по-хубаво от това? Здравей, войниче! Каквото и да стане. Не издавай нито звук. Найци са свръх секретна мисия. За какво говориш? Ще се върнем във времето, за да махнем пуйките от менюто. На кого говориш? Не и този там. Той ме разбира. Ето, виж как ми кима. Карта. Никой не би написал машина на времето на... О, написали са. Патрул, имаме нарушение. Разбрано? От какъв вид? Пуйки, сър. Какво ще ги правим? Печене на фурна. А, сериозно? Давай! Чакай! Цел 1621 година. Мисията ни е не да спасим 10 пуйки. Добре дошъл в нашия дом. А всички... Тя иска да й дадеш няколко червейчета. Какво? Ще спипам тия птици до последната! Врагът приближава. Трябва да ме следвате сляпо. Те са решили да променят... За ядото! Основното ястие в история. И как планираш да влезем? Ще използвам супер яките си мускули и ще те хвърля над стената. Тръгвай! Смешно, а? Свободни птици 3D. Писна ми да ме командваш. Виждаш ли тази линия? Не влизай в личното ми проста. Но не видя ли линията? Бях пределно я. Очаквайте на кино от Тандем Филм.